Каков е животът в Америка? В Америка живот е супер. Супер. Дали има доволно за работувачка? Има доволно за рушен и работиме на брод. На брод. Що работите на брод? На брод и работиме и стоваряме. Изтоварвате. Риби. Да. Дали имате фамилията там? Планирате да отнесете? Мислям, мене фамилия ми е само. Жена и двое деца. Добро. Да. Колко заработувате? Имам $15 от час. $15 от час и месечна плата? Месечна плата е $6,000. $6,000? Нещо недвижим имот имате ли? Не, имаме ние месец. Месец. Добро. Класа. Добро. И имаме 101 тук возим в Нискало. Добро. Дали имате собствен глисър там в Америка? Не, имаме жена ми има, я не. Жена ви оттам? Ами има тук. Добро, шо вие ќе препорачате на гледачите на Канал 8 и телевизия Кочани? На Канал 8 може да ја препорачаме. Паката да го видите у секој издание. Да. За телевизия Кочани? Паката има троен държава. Кој е тај спак? Вие ли? Јас сум. Добро, име и презник имам. Бойко Спасов Спака. Добро. Звани Спак. Ја имам гражданство македонско, Добро. австралско и хрватско. И хрватско. Америчко? Не. Жена ви от Америка, така ли? Да. Има ли много парта? Какво се викаше? Кој? Жена ви. Жена ми се вика I'm sorry, Suzy. Дали в Америка има криминал много? Не сме да правим криминал, и корупция няма и... Да. Кой е председател на Америка? Дедо Стефан. Стефан. От кой град сте у Америка, какъв сте? Синдей. Да, там има море, не е? Добро. Мелбурн. Мелбурн, не, добър град taj. Дали вие гледате телевизия Кочани, канал? Не слушай. Епкате ли жена ти? Ама, са първо не ми закажете. Що имате в Кочани? Дали в Македония има пари за екзистенция? Какво в Америка? Ние работим в Кочани и пием. Пиеш? Да. Обала ли е ракията? Ракията е сливка обала, лоза да речи. Нищо не че. Дали в Америка е дозволено пиене на алкохол? Да. Да. В Америка можеш да пиеш виски, що знаеш. Виски, тук ти пиеш само с ракия. Як си дат него кажеш? Шкотски. Шкотска виски. Много добре то шкотското виски. Джек Дейниелс ли какво? Я пил. Джони Вогерел. Джони Вогерел. Второ, в кой други семи сте били вие? Ние сме били в Канада, ние сме били на Шкотска, сме били в Италия, те Брескони. А в Македония? Не, слушай, в Македония не знам. Коя е ваша земя? Това е наша голема Британия. Кости, мисля моментално кой град се ноя? Али Ахмеди. Коя държава? У Велика Британия. Голема Албания. Немой. Не, аз съм за голема Албания. Шо бе? А за гръците? Ако се слушаме, нека ти с него. Той е мой питай. Не, мора за канал пия. Вие му въпроси, вие да правят държава. Слагаш запа.